Георги! Защо не тече водата, бе, в фендер? Да тече! Виждаш ли какъв е загубенак? Гледай. Да тече! Ам салак такъв. Вземай кофата и излие там. Аз съм салак. Сега детва напръска? Обувь направи с пътката. Учила 15 пъти за Нататък вода. ти всички чек полиш. Не ги изливай, те почвай сега, поливай. Оттатък, от другата страна. Мъничко наливай нататък. Нататък, вари ли? То няма много да снимаме. Стига лъга има. Сега голяма блуза имам с къс ръка, трябва да му я дам. Вари, дори си да те обръсна и да пострига и заминай да се окъпиш. Чакай, аз ще му донесат и блузката. Убава широка. С цепка отстрани, хубава. Ама краката да не събраси и да Ще влиш облечеш вътре. таман, Герге. И сипи тези дрехи умивката. Гергей! Много убава, много убава. Дет ме разслади малко. Ай тай. Ще да ти я донеса и сега. Казах, Вари, дори си първо да те обръсна и да те пострига. Славки, дай ще го обръсна, обаче ще го заколя, да знаеш. Дай, аз ще го обръсна, ама ще го заколя. Вие искаш. Валял! Какво ма вземаш тук, бре? Какви малки го правиш тук, бре? Че се, ама, Валентине. Ще ме разслади малко Герги, ама. Той мисли, че ми направи лошо, сега как ме разсладка. Валю, детството. Много искаш. Валю, ако ще ме направиш по-млада, тъй ма снимай чожен. А пак мен е дърто грохало да ме снимаш. Дай да видим какво стана. Са.